Колко дневен е срока за регистрация? Има си търговски закон, там пише всичко. Сега да видим жалбата в окръжния съд. Нищо не се държи, вие се опитвате. Какво се опитва, вие се държите гузно, сега ще извършвате престъплението. Грубо ли? Какво ви е направено? Добре, все пак защо не сте удовлетворен господин Вълканов като управител на дружеството? Защото не си върши инвестиции. Как? Нали предприятието на печалба? Нали предприятието на печалба, господин Станов? Инвестициите ги няма, господине. Ако обичате, инвестициите, ако обичате, гледай си работа. Оставете ми за пътището разправите. Да. Да не искам да